Здравейте, хора! Днес съм решила да поправим доматите, защото доста от тях са налягали. Тук имаме и изчупване на стеблото, понеже са станали много високи и са стигнали над коловете и няма как да ги вържа, освен да ги връзвам на парника. Бях ви направила видео за пръскане на боболечки. Ето тук има едно животинче, което е умряло. Значи отровата работи. Тук имаме още едно. Имам проблем с някои от доматите, че са станали много високи, а в същото време доматките, които имат, са доста малки. Затова ще ги изрежа колтуците, за да може силата да отива в доматите, а не в растението. Ето това, например, виждате, че е вързало дори. Но е колтук, той излизаше от китката. След китката вече няма смисъл от следваща китка. Тук също ще отрежем. Тук то се личи просто как е самият му цвят е по-светъл. Защото сега излиза. И така се надявам, че ще се оправят нещата и вместо тези малки доматки ще започнат да стават по-големи. Ето, например, този е от първите и си е с по-нормален размер. Ето, тук имаме вързало доматче, но е от излишно колтуче. Сега трябва да привържа някакси домата или към парника, или ето тук най-горната част. Като внимавам и да не го щупя. Сега ще огледам за други такива издънки на домата. И ще ги изрежа всички. Ето ме и при следващия домат. От тук го виждам, излишният пич. Ето го. Нацъфтял е, но започва, ще го фокусирам, започва след китката. Преминаваме от другата страна на следващите доматки. Тук, както и там, по същия начин имам разклонения, които толкова бързо са пораснали, че дори не мога и да ги оцеля на време да ги изколтуча. Този си е добре, този си е само с една. Този пак е с две. Доматите трябва да се следят след всяко поливане за нови издънки, които да се махат. Защото иначе ще се чудим защо нямаме домати, а имаме растения само. Големи растения без плод. Тук на следващото няма за колтучене. Примахвам жълтите листа, изтъхналите, да може да се проветрява растението.
Тук от единия пич вече е тръгнал и друг пич, който ще бъде премахнат. Този, като го гледам, доста растителност на него, а плод няма. Трябва да го отрежа и това, за да не ми взима силата. Не, добре да го няма. И тук по същия начин ще си избера една от китките, която е да отрежа. Ето тази. Дори няма да и се замисля, защото тя няма нищичко по нея. Ще остане на другата. Тя дори съм я вързала, но какво да направим, като не става нищо от нея. Тук от това растение дори няма и домат. И то не защото има колотуция, то дори няма и колотуция. Ето това е нещо, което ми е излишно. Не ми е дало нищо. Взимаме от растението и го махам. Да видим тук. Отрязваме. Тук също отрязваме. И остава това за стебълце. Ето тези малките може да ги отчупим. Тук има още. Искам да видите ето този. Тук започват разклоняването на две китки. И от тук нагоре аз дори не виждам домата. Ето от едната има. Сега ще видя коя е и ще махна другата, която също има едно малко. И смятам, че изобщо няма да има повече. Нито от едната, нито от другата, докато не го премахна. Надявам се да не е късно вече. И то да насочи силата си в ето този, който остана. Да го махна по-хубаво. И със сигурност няма да правя грешката да ги оставам двойни. Погледнете тук какво си има. Грамаден домат, който се разцепва. Сега му изчистих малко листата. Там да се продължава вече. Тези тук са малко по-добре. Днес късахме и първият розов домат, който беше много сладък.
Тук има интересно за показване. Ето го стеблото. Първа китка, от която още в началото ми е тръгнало това разклонение. И аз не съм го видяла и сега ще го отрежа. А то е вече толкова голямо. Дори е вързвано през всичките пъти, които съм го връзвала. Ето. На 2-3 места. По него няма нито един домат. Само празни цветове. Ето. Трябва да го забия в земята и да пробвам дали ще стане, ако го поливам. Ами така е, все още се уча. Но то тук има още една връзка, която е изтървана. Този домат е станал цял храст. А пък иначе толкова дебело стебло. Той дори не мога и да го отрежа толкова лесно. Но въобще не ми се свиди да ги кълцам. Ще се опитам да ги натопя и да видим дали ще се хванат. Сега да се надяваме, че вече ще тръгнат. Пак казвам, ако не е станало късно. Тук има след китката нещо, което тръгва. Него го клъцнах. Ами, като гледам, доста празни китки има. Така че със сигурност е било късно. Но ще видим. Хора, насам положението става още по-тежко. Тук са още по-големи доматите и още повече разклонения имат. И е още по-зле. Не знам дори дали има оправия. Но така или иначе, по-добре няма да станат, ако не ги окърша. Така че смело с ножицата. До година ще се равня. Ще гледам тогава да не ги изтървам така. И ще ги сея може би малко на повече разстояние едно от друго. Ето виж как. Сега, защо растеш тук?